Казвам се Аделина и съм преподавател по пиано. Тук съм да ви помогна да усетите удоволствие от свиренето на пиано. Ще ви покажа, че не е невъзможно, дори трудно да се научите да свирите, стига да имате желание. Това е нашия първи урок. Настанете се удобно. Стола трябва да бъде поставен на такова разстояние, че да не е нито много близо до клавиатурата, нито много далеч, за да може да използвате свободно ръцете си. Лактите са на нивото на клавиатурата, успоредно на пода. Отпуснете китката, свийте пръстите се едно да държите малък балон в ръка. Дръжте го внимателно, за да не го спукате или изпуснете. Китката трябва да е на нивото на клавиатурата, нито по-високо, нито по-ниско. По този начин не може да произведем качествен звук и да използваме палеца си, а той е важен и необходим, колкото и останалите 4 пръста. Клавиатурата се състои от бели и от черни клавиши, които са в групи от по 2 и 3 тона. Ако ги нямаше черните клавиши, щяхме да се объркаме в тази безкрайност от бели клавиши. Черните клавиши ще ни помагат да се ориентираме кои тонове ще свирим. Първият клавиш на пианото е ла. Ла е клавиша преди третия черен от групата на трите черни. Колкото по-надясно отиваме на клавиатурата, толкова по-високо прозвучават тоновете. До е първия бял клавиш преди групата на двата черни. С вас на първо време ще свирим това до, което е приблизително по средата на клавиатурата и се намира най-близко до марката на пианото. При прозвучаване на тоновете в последователен ред, забелязваме, че всеки осми се покрива със звученето на първия. По този начин клавиатурата естествено се разделя на групи, наречени окталови групи. Всяка окталова група се състои от следните тонове: до, ре, ми, фа, сол, ла и си. Следващото до е начало на друга окталова група. На първо време с вас ще свирим на тази окталова група, за по-кратко я наричаме октава. Тази октава се нарича първа октава. С лява ръка ще свирим на тази октава, която се нарича малка октава. Поставете палеца си на до, а останалите пръсти на следващите 4 клавиша. Пръстите имат номерация, която ще използваме винаги докато свирим на пиано. Първи, втори, трети, четвърти, пети. Същото се отнася за пръстите на лява ръка. Първи, втори, трети, четвърти, пети. Така, нека да изсвирим сега ре с втори пръст, фа с четвърти, ми с трети, сол с пети и до с първи. Нека да повторим. Втори, четвърти, трети, пети, първи. Чудесно, това беше нашата първа изсвирена мелодия на пианото. Обикновено казваме за четвърти и пети пръст, че са по-трудно подвижни. Затова не се притеснявайте, ако в началото ви е трудно да свирите с тях. Аз ще ви покажа едно упражнение, с което ще ги раздвижим. Поставете петия си пръст на сол, четвърти на фа. Свирим сол, фа 4 пъти. Прибавяме ми, след това ре и след това до. Ще повторя за вас упражнението. Същото упражнение ще направим и с лява ръка, само че започваме от до на малка октава.
считаме нотите, трябва да знаем мястото на всеки тон на петолинието. Петолиние, както чувате от името му, се състои от 5 линии и 4 междулиния. В началото на всяко петолиние се поставя ключ, който определя името и октавовата принадлежност на нотите. Ключ сол показва мястото на нотата сол от първа октава. Сол се пише на втората линия на петолинието. Фа е на междулинието под сол, ми на първата линия, а ре е под петолинието. Нотата до се пише с спомагателна чертичка под петолинието. Ла е на междулинието над сол, а си се пише на третата линия. Колкото по-високо се намира една нота на петолинието, толкова по-високо звучи. Сега да изсвирим първите 7 ноти, които може да разчетем на петолинието с втори пръст. За да напредваме, ви препоръчвам да отделяте време за упражнения. Упражнението, което съм ви подготвила за днес, може да изтеглите от файла под това видео. В него ще упражнявате нотите на сол ключ. Пак повтарям, че нотата сол се пише на втората линия. Използвайте я като ориентир. След като запълните празните места, се опитайте да изсвирите написаните ноти. Това беше урок номер 1 от уроците по пиано за начинаещи. Ще се видим следващия път.